смейте. Дами и господа, пани и паници, по многочисленным просьбам начало не домашка-то не как-нибудь, а именно ты. Дал Бог труянский рэп на света, эти его снази оттуда всегда. Нашия конгрес се бойчи задига, има уже и българска лига. И дальше ще бъде всичко наред, ако ще пеем троянския реп. Троянските хора за КВС изпращат на ескиз деди и мед. Вярвай на своите уши съдне, за теб днеска пеят троянски коне. Троянски коне. Има команда и от Болград, тях да ги виждам, сякаш съм рад. Селски команди стои зад отяд, градска е команда, да гледат виждат. Високи, красиви, урави момци, получите видят на командата ваша. Само едно, женска ласка не хваща. Женска ласка не хваща. У другите пак дефицит пацани, един само мъж па конята му мини. Ма златно мъжо е, ни кури ни пий, за него са бият муми пандакли. Красивые муми живеят в бабата, другие ги видят, прав не пляга в главата. Шагат и шагат, има прав шагата, а може би тях съдбата в бабата. Може съдбата в бабата. Дояда студения реп. Домашно задание. За ученики и студенти по-противно слово няма. И сега малко да ви разогреем, предлагаме да видите случай в школа на Украина, в българско село, където българи говорят на руски. Кого днеска нет? Пак нет у нас. По причине зацепления штанов за перрон. И порватия их в области тазобедренного сустава. Хорошо. Что было за домашнее задание? Надо было изучить способы приготовления болтушки за крави и способы убирания навоза. Вот, как раз ты нам еще расскажешь, что же такое болтушки за кравити. Ами, болтушки за кравити. Это те, которые на уроках болтают. Тебя, болтушки, к сожалению, корове не скормишь, а если и скормишь, то ж ги утровишь. Способы убирания навоза. Давай. Навоз убирается при помощи агрегата АЛР. Арманская лопата Рождясова. Под углом 47 градусов. Забиранием побольше и киданием подальше. Молодец, Виталик, хорошо усвоил навоз. Ты что, смей? Ами кущат, в конце концов всички знаят, че смях, това е здраве, който много се смее, той дълго живее. Официално заявляеме, ако журито няма да смеят нашите шеги, то дълго няма да проживее. Обявляваме. Евросоюз нерушимый, клуб знакомств. Вот как со знакомый болгарин с Гагаузска. Девушка, как ваше наименование? Имеет назначение вам. И украинка.
Дівчина красавиця, я вас вчора где-то виждав. Надо Петуля, тільки сьогодні з села приїхала. Белгарка. Моя девушка моя. Как твое название? Мошули, кой ты пуснал пред таможня-то? Ну не пахнут всякими темата на конкурса. Чакай, сега и тут ваше стигнем. За никой не е секрет, че в съня си хората често виждат това, което искат да видят в жизнята. С други думи, хората често сънуват своите мечти. Спят устали. Армания из скопах, кравата из карах, карбюратора продува, каруца на варих, алкана протестурна, да ни забрава. Боже, аз же още не съм почерпила наша заплатня. Стани, уже 2 часа, пък ти още не спил чаша вино. Ей, ма ти ма гледаш. Вино, каварма, бальц, належат по правому. Като шли на дискотека, то няма младите моми, даже няма и да ма гледат. Няма нищо. Сега ще идеш с другарите в сауна и ще сбросиш веса. Пакета сауна му! Връй, ну пожалуйста, то все за теб. Аз ти купих пивичка, рибка. Ай, ладно, шида. Къщата билосах, изпрах, сготвих вълната учебка. Тъй, уже 1 неделя съм у дома. Трябва да отида в Одеса да работя, че на дана ще уже и гръмна главата. Духи французски на нашата купих. Петър взел на неговата розова помада, розова шука и розов лак. Неговата какво? Ще бъде по-продава от моите, що ли? Аз на моите ще я купа черен лак, черна помада и ще я краса косата с бяла краска. Сейчас в Одессе това е последния писк. Тя бедната има са 2-3 шуби. В понеделник с една, във вторник с друга, в сряда с трета, в четвъртък какво? Като дура ще облече она дето Суксона ще облече с она дето беше в понеделник, що ли? Не. Колко часа? Нашата скоро уже става, така още не съм сготвил кофе в постели. Стани! Уже полчаса не си била на пътя на лав. А в друг жал обсудят някой бискери там. И ще завършим нашето выступление с авангардна троянска поезия. Какво са илиш, като бивш юрист? Си накачан като Джеки Чан, Стурил фингал на Стивен Сигал. имаш амур с Деми Мур, Снощи заюсна с Уитни Хюстън. И баба ми тона с прави на Матона. но казвам ти честно, не тянеш на Джексон. Но слушаш, что брести и гледаш на мен, Това значи, че ти си влюбен в Камен! Оставайте здрави, бъдете богати, възпирати, да привати. В нова година добро да едете, сирене, каварма и котлети. Варете спокойно, ракия от сливи и хлябото Сякаш бъдете щастливи, оставайте здрави, бъдете богати, пък книжа си